Здравейте, тук сме на щанда на GPO на изложението IVA в Нюрнберг и днес ще ви покажем какво ново може да очаквате от фирмата тази година. Започваме с една изцяло нова оптика и това е тяхната Spectra 8 с 8-кратно увеличение от 2.5 до 20 по 50. Новото при нея е, че имаме изцяло нова механика и изцяло нови лещи за по-добър перформанс и съответно имаме новия им гироскоп, т.е. motion сенсор, който ни позволява да пестим батерия, когато пушката е в вертикално положение, просветката сама се изгася и в хоризонтално отново се пуска. Имаме паралакс коректор и добре познатата ни скала G4i. Продължаваме с друга новост от фирмата. Вече започват да предлагат оптики и с релса. Релсата е по монтажа на Zeiss и съответно гамата им ще се разширява все повече и повече и все повече оптики ще бъдат предлагани с тази релса. Последно, но не на последно място, е техния бинокъл с далекомер, който вече е с нов механизъм и съответно имаме лазер, който може да проследява до 3400 метра. Всички тези продукти ще са налични в Zarimex много скоро.